Здравейте хора, съм вече GamesBG. Днес ще играем Майнкрафт. Преди малко създадох един свят и искам да направя един клип. Стига да не е само нощ, защото става много лошо. Не при мен в истински живот, говоря в света, нали? Всъщност аз искам да се направя сървър, но нашите нямам и да защото съм само на 10. Ма на един мой приятел, съученик, му дава... Кога сърди, бе? Бушка къпка. Чишката ме съм мърдала. Добре, се тая. Къде хода да... Кой е? Не знам, ще правя така. Сега ме се стъмва, това е много гадно. Като се стъмва, почва става много гадно. Защото мога да покасня меч. Аз случайно хора, без да искам, познайте кой съм направил. 2X. Тук ли съм умен? Кое ми е в инвентар, кое у мен не мога да видя. Те са ги обърнали. Те толкова много са променили играта, че аз пръсвам мозъка. Крафтинга. И това ми трябва. Бушки. Къде вече е крафтинга? Знаете какво всъщност? Той. Маля е всичко са пръсвам. Чакай, че ми звъни един приятел. Захар! Прасета! Прасета, ма друг път е напред. Това не ли стеше ли само на Санчо? Сега ще вляза в това. По-дълбоко, отколкото мислех. Колко има? 2. Добре. Прашо! Ти бебе ли си, бе? Не си бебе. Защото помисли за... Така е. Убих ли? Да, убих го. Кравичка! Хора, тук има лава. Казвам, че директно така на страда. Мале, това ми е почти свършване. Чакай, това пещера ли там? Страх ме. Съм чулет? Там ли съм чулет? Мисля, къде е там? Да, защо не татка, бе? Защо татка влезеш? Защо не съм... Жалко, че не мога да се скача горе. Но не съм чулет. Бушки, но ме страх. Като вземе така съм чулет. Чикан! Моля, какви? Моля, и тя ми да спредат. Какво? Не, един удар! Предимно 2 удара ги бега. Дик кичен. Чакай са. Аз сега тук бягам, не знам защо. Но там край ли е или... Тиква. Ще взема все пак. Ама нападне ендерман, нали знаете. Конче! Нещо ме удари. Няма само дискам. Мога ли да го дресирам? Искам да дресирам. Не бе, искам да дресирам, бе. Ще дресирам, да знам как. Не. Упорит съм. Че на мене, бе. Тук към мене бегай. Де, брат. Мали зомбис. Бега от кама.
Жена просто ще убие. Ау! Бегат към мен! Той няма да падне, мисля. Аз трябва да се направя къща. Тук кепиш. Аз също трябва да съм ако кепиш. Трябва да намеря място да се направят. Трябва да намеря място за къща. Има нещо трябва да се намеря място. А, там има сняг. Сега скоча от тук съм рип, нали? Какво? Добре, така има сняг. Има сняг. Е, тук може да направя къща. Даже може да направя снежни горни. Какво има? Диня ли има там? Аз съм гладен. Ще изхъпна малко. В движение. Морда. Има раби още. Искам това го взема. Добре. Опа. Трябва по-бързо. И панталонките му гледам, нас са отцапани, ходиш в тревата, всичко гледам. От нас. Стига плеве! Ако трябва да го... Утре ли ще го взема? А, ти се обаче. Утре, кога? Аз знам, защото съм се чула. Да. Утре. Не? Намери ли ключи? Да, намери. Ха-ха. Ачо, чао, искам да слушкаш баба. Чао. Чао, много те обичам. Айде, че като свършиш, ще те взема при мен. Баба. Хора, смятам това видео да го направя на сериички, защото нали не мога да качвам на 15. Смятам да приключвам това видео, но малко ще потанцувам. Все пак, чао. Опа. Чао, хора. О май гад.